Ето 5 неща за банките, които вероятно не знаеш. Да, правилно чу. В някои ситуации банката може да замрази акаунта ти, дори без предупреждение, например при съмнения за измама или дългове. Парите ти не просто стоят там, банките ги инвестират и печелят от тях, а ти получаваш почти нулева лихва. Само малка част от парите в света съществуват физически. Повечето са просто числа в компютърните системи. Break time. Знаеш ли, че можеш да поискаш обратно някои банкови такси? Понякога е достатъчно просто да се обадиш и да попиташ. Банките не държат всички депозирани пари. Ако всички решат да изтеглят парите си наведнъж, системата може да рухне. Знаеш ли тези факти? Напиши в коментарите, кое те изненада най-много. Последвай за още финансови тайни.